волнением. Въпреки че Лино е за изпълнение, има къде да се накаже. Тъй като има какво да си иска още по изпълнение на стъпалата на колената й. След това 17400 на Лино Ашрам, да напомним, че Катрин Тасева има 17900 на обръч. И след 18800 на Селезньова, мисля, че до момента това е втората оценка на този уред. Музиката на португалката и се сещам за част от лекцията на Наталия Кузмина. Тя имаше двудневен семинар тук в София преди началото на международния